Къде са монетите? Книга, която ни кара да се замислим за себе си, нашите корени и връзката с родителите ни. В нея авторът Куан Бакарди разкрива силата на любовта, примирението и пътя към пълнотата на собствения ни живот. Той ни учи, че истинското щастие идва от способността да бъдем щастливи с всичко, което имаме. Препоръчва да се избягва пасивният конформизъм и фалшивото примирение, а вместо това да приемаме живота такъв какъвто е. Подчертава, че е важно да разбираме ролята на нашите родители и да ги приемаме такива, каквито са без да се опитваме да ги променим. А също ни води през този процес, като ни показва пътя към интегриране и преодоляване на раните, които ни пречат да живеем пълноценно. Къде са монетите предлага нови перспективи, както за тези, които страдат, така и за тези, които с благодарност разлеждат своите родители. Книгата ни напомня, че истинското богатство не се измерва в пари, а във връзките, които създаваме с себе си и с другите. Вдъхновявани да бъдем благодарни и да приемаме живота с всичките му измерения.